Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Каква беше годината за българската икономика? Очаква ли ни рецесия през 2021? Коментар на финансиста Любомир Дацов. И още. Възможен ли е диалог с Република Северна Македония? И нужна ли е модернизация на армията по време на коронакриза? Разговор с Милен Михов, заместник-председател на ВМРО. Първият ни разговор ще бъде виртуален по Viber с финансиста Любомир Дацов. Здравейте, господин Дацов. Как сте? Здравейте, добър вечер. Благодаря горе-долу. Горе-долу, да кажем, че се възстановявате и вие от вируса. Бързо възстановяване ви желаем. Сега всички с нетърпение чакаме да изпратим тази година, обаче имаме ли икономически и финансови причини да се надяваме, че другата ще е по-добра? Ами няма гаранция, естествено, защото има много неизвестни. В средата на тази година, след второто тримесечие, когато нещата почнаха да се възстановяват, нали, почти всички бяхме оптимисти и си пожелавахме, че бързо възстановяване и здравно, и икономическо. За съжаление, се сбъднаха неприятните прогнози за втора вълна, която в момента действително е доста по-тежка и от гледна точка здравна ситуация и развиваща се икономическа ситуация. Виждаме, че първите данни вече, които излязоха, седмични данни от Националния статистически институт, показват много по-бързо негативно развитие. А според мен това е само началото, защото тепърва нещата през зимните месеци ще се развиват. Не за първата полугодие на следващата година нещата ще бъдат относително неприятни за всички, за всички ни. От гледна точка и на икономика, и нестабилност, и трусове, които предстоят, но това е естествено. Просто в момента ситуацията е зимна, има по-големи сметки за плащане от хората, всичко се струпа наведнъж, ситуацията с несигурността, която ни владее. Така че тази неприятна ситуация просто не е неочаквана с оглед на това, което се случва. Сега не знам дали споделяте тезата, която други ваши колеги изразяват. Да, ние, разбира се, че нашите ресурси са много по-ограничени в сравнение с другите европейски страни, обаче, казват те, задачата ни е сравнително ясна и не много сложна. Да се опитаме да оцелеем, докато големите икономики се възстановят и стъпят на крака, след като се преодолее и здравната криза и те се стабилизират, тръгнат нагоре, а после издърпат и нас. Толкова ли е просто наистина? Ами, не е толкова просто. Първо, България е в една много изгодна позиция, защото последните 20 години просто изгради една относително здрава пирамида на публичните финанси и не лоша пирамида на реалния сектор. Казвам го пирамида, защото в края на краищата имаме здрава основа. Друг е въпросът, че дали всички сме доволни от това, че почиваме на стари лаври и че почваме в много отношения да изоставаме в структурата на икономиката, пък и в ефективността на публичния сектор. Не споделям мнението на тези икономисти от гледна точка на това, че да, ние сме свързани с Западна Европа, те са основните ни търговски партньори. Всъщност ние зависим повече от гледна точка на развитие на икономиката от това, което се случва в големите западни страни, отколкото от самото вътрешно потребление до някъде. Тъй като ако погледнете и предприятията, които работят са структурно определящи за износа, т.е. заетостта в реалния сектор, който е свързан именно с износа, е много голям. Износа ни е също така огромен и структуроопределящ. Така че, ако тези локомотиви излязат от кризата в момента, естествено е, че ние ще ги
последваме. Само, че в момента, господин Надацо, върви един спор в Брюксел, в Европейския съюз, финансов спор. Полша и Унгария не отстъпват от ветото, което наложиха. Какво би се случило, ако бюджета на Европейския съюз не се приеме своевременно и, разбира се, последващите средства, които също се очакват от Брюксел като помощ? Може би само да довърша. Проблема е, че в случая ние гледаме всички някакси, или поне това, което се представя пред очите ни от гледна точка на управление, е много краткосрочно. Мерките са краткосрочни, визията е краткосрочна. Проблема при такива кризи е как излизаш и след това с каква скорост се възстановяваш и колко бързо вървиш напред. И всъщност, аз затова казах, че частично споделям мнението на колегите, които твърдят, че развитието на България е обвързано с големите държави, но има толкова много работа, която не се прави вътре в държавата, в взаимоотношенията, в политиките, които се предприемат, че те ще бъдат определящи в годините след 2021 година нататък по гледна точка възстановяване и генериране на икономически растеж. А иначе няма трагедия с европейския бюджет, според мен. Ние така или иначе в момента нямаме много-много голяма готовност за бъдещите предизвикателства. Виждате дискусиите, които вървят относително вели в България. Доставим, че почти няма и професионална дискусия на темите какво трябва да бъде финансирано с плана за възстановяване, какви трябва да бъдат приоритетите, пък и в край на краищата, какви са механизмите за доставка на тези приоритети и тези средства, защото виждаме, че всъщност най-критичните проблеми в България през последните няколко години, които са явни, са, като се почне от нещата, свързани с корупцията, да се стигне до това, защо една голяма част от обществените пари отиват точно в определени фирми или в точно определени цели, които видимо се вижда, че не носят чак такава голяма добавена стойност, както биха донесли инвестиции в други сфери. Между другото, преди няколко седмици излезе така наречения фискал монитор, изданието на Международен валутен фонд, което прави обзор на развитието в бюджетите, препоръчва добри практики. Последният брой е силно отделен на политиките за възстановяване на икономиките и с акцент върху инвестициите. Има много интересни неща, които би могло да се прочетат там и да се види, че, например, инвестиции в наука, в инвестиции с висока добавена стойност, 1% увеличаване от БВП на инвестициите в публичния сектор в някои държави води до създаването на 14 работни места на всеки милион, т.е. 14 000 работни места на всеки. Като говорите за инвестиции с висока добавена стойност, преди мъничко говорихте за политики, които не виждате, че се правят у нас. В следващия бюджет, например, не виждате ли нещо такова? Той не е ли спасителен пояс всъщност? Толкова ще е. И тази годишния, но и следващия бюджет е доста странен. Странен? Че има разминаване на заявени приоритети и насочване на парите. В край на краищата, ако погледнете, най-големите печеливши в този бюджет са, първо имаме криза. Ясно е, че носенето на тежеста трябва поне по някакъв начин, не че винаги е възможно това, но трябва да се стремим да бъде равно поделена. А виждаме, че всъщност това, което се случва през бюджета, е според мен абсолютно грешно помпане на заплати и социални дейности, по-скоро и на пенсии, помпане и субсидии, за сметка на нещата, които могат да бъдат
така да подпомогнат кризата. На мен следващия бюджет не е само въпрос на пари, защо, например, се надуват толкова много разходите за следващата година и как ще бъдат след това стабилизирани и възстановявания, а смисъл на разходите, които са заложени вътре, защото общо взето бият се дори с нормалната логика, която дори не специалист би имал в... Добре, да, кое не е логично? Сега, впрочем, само да кажа и за вас, и за нашите зрители, в студиото в момента е доцент Милен Михов, заместник-председател на ВМРО, който има възможност да слуша нашия разговор. И само да напомним, че, да речем, увеличението на минималната пенсия, изобщо повече социални плащания бяха заложени в тяхната предизборна програма. Какво лошо има в това, че те изпълниха? Той ви чува, дори ако смятате, че има нещо лошо в това, може да се аргументирате. Ако желаете, доцент Михов, може и вие това, да кажете. Това е част и от управленската програма, така че правителството изпълнява своята програма. Господин Дацов. Извинявайте, тази теза е несъстоятелна. Надявам се, че правителството не е залагало в управленската си програма да има криза и да дойде криза. Не, криза едва ли е залагана, господин Дачев, на идеята да се увеличат тези... Общо взето, управленската програма, поне доколкото си спомням, беше заложена на устойчив икономически растеж. Просто преди една година се планираше растежа да бъде между 3 и 4%. Ние имаме в момента тотално сменена ситуация и обстановка и приоритетите просто не могат да бъдат и не могат да останат същите. Значи няма логика, приблизително заложено е около 4% 2001 година спрямо 2019 година, нарочно го казвам, сравнявам спрямо 2019 година, брутният вътрешен продукт да нарасне 4%. Това беше преди 3 месеца прогноза. В момента по-скоро номиналното изменение БВП ще бъде под 0 за тези две години. В същото време ние имаме нарастване по 30% на разходи за заплати, от типа между 16 до 20% сумарно изменение на социални разходи. Разбирате ли, например, в повечето западни държави станаха скандали за 0,5% нарастване над номиналните изменения. Тоест, за това, че една група се облагодетелства за сметка на друга и че в тази криза обществото не носи по равен начин тежеста на тази криза. За това става въпрос. Иначе е хубаво, че се изпълнява управленска програма, но няма релевантност, според мен, в случая между управленската програма и ситуацията и приоритетите, които трябва да има. А пък да не говорим, че... Това приоритетите за развитие, структурните реформи, които трябва да фигурират, защото структурните реформи трябваше да бъдат заложени още сега да се правят. Вие не ги ли виждате заложени, господин Дацов? Извинявайте, не ви чух. Не виждате ли заложени такива реформи? Не виждате ли заложени политики? И само да продължа да разширя въпроса си. На този, как да кажа, пестелив оптимизъм, който в момента демонстрирате и критиките, които казвате към финансовата и икономическата визия за следващата година, как обаче кореспондират с тези положителни оценки на кредитни институции, които говорят и дават стабилна перспектива за страната? Вижте, първо, много сравнителни институции. По принцип, българският бюджет винаги е имал друго поведение. На макроикономическо ниво това касае нивото на дефицитите. Но ние просто сме в друга ситуация. Ситуацията с бюджета е относително стабилна, просто защото ние имаме относително нисък дълг. И този дълг беше направен в... преди 15 години толкова нисък и слава Богу, политиката не се отклонява много от тази посока. Да, той нарасна близо два пъти, спрямо 2007-2008 година, когато му беше най-ниското ниво. Но все още това нещо позволява да има така нареченото фискално пространство, което дава една гъвкавост, без да нарушава параметрите и стабилността на бюджета. Големият проблем е, и много хора, включително международните организации, не искат да погледнат в ефективността на разходите и структурата на тези разходи. И въпросът е, че
Не може преди присъединяването ние да догонвахме, средната скорост на догонване да беше два пъти по-бърза, отколкото в момента. Имаше еврофондовете, тогава бяха в рамките на 700-800 милиона на година, сега са около 4-5 милиарда. Нали, това са средства, които идват в икономиката ни и би трябвало да се инвестират и да дават стойност. Това нещо не се получава и когато някой говори като мен в тази посока, ние говорим абсолютно добронамерено, защото всъщност това, което трябва да се използват публичните средства, естествено е да се намери този баланс между мерки, които в момента подпомагат хората, но трябва да се вижда ясна политика, структурна политика за подпомагане на икономическия растеж и ускоряване на този растеж, защото сега ситуацията с COVID е... Всички се надяваме, че ще бъде тази година малко следващата, но ние ще продължим да живееме и да гледаме напред. Така завършваме разговора. Много ви благодаря за това, че се включихте. Всичко добро ви желаем. Уважаеми зрители, хубава вечер. И на вас. Продължаваме разговора с доцент Милен Михов, заместник-председател на ВМРО, заместник-председател на парламентарната група на Обединените патриоти, член на парламентарната комисия по отбрана. Здравейте сега. Здравейте, честит празник. Днеска е все пак празник на всички студенти, бивши и настоящи. На всички, които обичат науката. Точно така. Честит ден. Чухте обаче критиките. Основната е това, че липсват политики. Липсват мисъл за това как икономиката да се развива много по-бързо и много по-добре. Че липсват идеи за политики за увеличаване на инвестиции там, където ще имаме висока добавена стойност в икономиката. Аз приемам, че икономисти, финансисти, експерти в тази област критикуват бюджета от гледна точка на тяхната професионална ориентация. Но не приемам тезата, че в тази ситуация трябва да се търси изход от кризата чрез затягане на коланите. Това вече сме го гледали много пъти и в тази ситуация, когато не само България, а целият свят е изправен пред едно предизвикателство, изпитание, което не ни е познато в последните десетилетия, политиката по доходите има друго измерение. Аз не приемам това, че увеличаването на доходите е само харчене. Защото дори елементарните познания по икономика ни водят към извода, че увеличените доходи означават и увеличено потребление. А да говорим в условия на криза, че е грешно да се подкрепят най-слабите слоеве от обществото, пенсионерите, хората получаващи минимална заплата, хората, които работят и отглеждат своите деца. Между другото, това искам да го подчертая, за първи път следващата година всички български семейства, които отглеждат своите деца, ще получат държавна подкрепа чрез една или друга форма. Всичко това е прекрасно. Безспорно е, че всички имат нужда от увеличаване на доходите. Но тези средства и тези суми, които вие сте определили в бюджета и отделяте за до година, те ще повишат ли наистина нивото ни, жизнения стандарт? Ще променят ли по някакъв начин демографския проблем? Разбирате ли, къде са политиките тук? Защото може би пък вашите опоненти, които казват, че не правите социална политика, а социално помощ, ще се окажат прави. Ами, честно казано, не чух някакви съществени критики от страна на социалистическата опозиция към този бюджет, защото къде на шега, къде на истина този бюджет изпрати визия за развитие на България в историята. Какво как биха... Те напестиха критиките си? Бяха толкова шумни, да, и продължават в защита да на критикуват. Бизнеса, в защита на икономиката, но не чухме някой да противопоставя на имаха тезата собствен... за защита на най-слабите и най-бедните. Имаха си собствен алтернативен бюджет, където предлагаха по съвсем друг начин. И в последния момент искаха да го изтеглим бюджета и да го преработваме. Може би някъде покрай Коледа и Нова година. Вие сега за БСП се хванахте, но критиките не идват само от там? Или вие само от техните чувате? Критиката в парламента идва от БСП. ДПС отсъстваха като че ли този път от сцената. Това не го ли приемате за критика?
приемаме всякаква критика, но аз бих задал един такъв простичък въпрос. Ако едно семейство, една държава, една общност има малки заеми и е изправена пред изпитание, трябва ли да поддържа тази малка задлъжнялост или да си реши проблемите с увеличаване на своя дълг? Това, което се каза преди малко, и това е факт, че България изстрада този нисък дълг, който има като държава, и това и дава възможност да получава изгодни заеми сега, в условията, когато най-много не трябва. Дори и с цената на увеличаване на този дълг, аз мисля, че е по-разумно да направим такава крачка, отколкото да оставим хората отново да затягат коланите и да платят кризата чрез своя джоб и своя бюджет. И доцент Михов точно в разгара, в сърцето на тази криза, което не знаем какво ни очаква 2021-а, вие купувате военни фрегати, бронетранспортьори. Какъв е аргумент? Как може изобщо да обясните това на хората сега? Почти сте права. Почти сте права, защото фрегатите са... те не са фрегати. Друг клас са. По-малък, за съжаление, не чак толкова големи. Те са договорени. Договора започва да се изпълнява. И те ще бъдат построени в България. Те ще бъдат строени... Тоест, вие по този начин подпомагате българската... Точно така. Те ще бъдат построени в България от български работници в български корабостроителници. В следващите 3-4 години... Тоест, не чужди компании ще изпълняват тези договори. Точно така. Договора за придобиването на двата многофункционални патрулни кораба ще бъде изпълнени в Варненска корабостроителница, да не споменаваме името на корабостроителницата. И в нейната реализация ще участват редица български компании. Договора, който вчера министър Каракачанов подписа за придобиването на няколко десетки бронирани машини за нашите специални сили, е с българска компания. За 50 милиона. Може ли да ни разкажете малко повече около този договор, защото той не беше публичен, не стана ясно под претекста, че става въпрос за националната сигурност, но това, което ние, аудиторията, разбрахме, е, че стана някакси изведнъж много набързо, много тихо, без търг, с един участник. Този договор... Можете ли да ни разсеете съмненията, които се пораждат при тези обстоятелства? Благодаря ви за този въпрос, защото според закона, така да кажем, военните разходи над определена сума, над 500 милиона, задължително се гласуват от Министерски съвет, а над 1 милиард се приемат от Народното събрание. Тази публичност на военните разходи е гарантирана със закон. Разбирате, че 50 милиона са изключително малка сума, която е в рамките на бюджета на Министерството на отбраната. Тези машини са представени и служат за нашите специални сили, които не са получавали такава техника от тяхното създаване. Мислите ли обаче, че обстоятелствата около сключването на този договор не са, как да кажа, не будят съмнение в обществото за прозрачност? Прозрачност в сделките. Имало ли е други оферти, освен на фирмата, която сега печели? Не мога да ви кажа... Как не може? Вие сте в парламентарната комисия по отбрана и не знаете. Това е прерогатив на Министерството. Той е одобрено от Министерството и е изключен този договор. Тоест не е ясно дали наистина е била подадена оферта само от една фирма. Не е ясно наистина параметрите. Не е ясно... Сумата е ясна и машините са ясни. Срока е ясна. А колко участници са се явили? Не мога вас да ви отговоря на този въпрос. Вас не ви ли притеснява това? Това е в рамките на бюджета и в рамките на планираното модернизация на отбраната. Добре, когато стана ясно изобщо, че ще се влагат средства в момента за военни бюджети и машини, мнозина възкликнаха, защо сега? Защо ни е нужно точно това сега? 2 милиарда е бюджета за до година за отбраната. Нужно ли е при положение, че ни чака тежка криза? Той е два пъти по-малък от този за образование. Първо да го подчертая. А защо сега? Защото 30 години бяха пропуснати. 30 години ние нямаме придобита нито една съвременна система въоръжение. 30 години. Нашите основни системи въоръжение са от средата на 80-те години. Те не само са технологично изостанали,
Те са на прага на своето съществуване. Ако сега не бъдат предприети мерки за превъоръжаването на нашите въоръжени сили, ние ще загубим отбранителните способности. Тоест, ако не е в кризата, няма кога. Това сега да не би да ни изненадате, като кажете, че и още самолети F-16 ще купуваме още 8. Ама това би трябвало да вие като информиране да го знаете. Това е решението на Народното събрание, което предвижда закупуването на една цяла бойна пълноценна ескадрила от 16 самолета. Кога? Кога ще стане? Това ще реши следващото правителство, следващото мнозинство и следващия парламент. Добре. Като казахме следващо правителство и следващо мнозинство, няма как да не попитам за позицията на управляващите, в частност на ВМРО. Вчера стана ясно, че президент Радев посочва дата за избори. 28 март, всъщност това е първата възможна най-рано. Точно. От тези два месеца, след като Народното събрание се разпусне. Не сме ви чули позицията до сега. По-добре ли е да са по-рано или е по-добре да са максимално късно през май? Първо трябва да кажа, че това не е изненадващо дата. Очакваше се президента. Лично ние, така гадайки, залагахме най-вече на тази първа възможна дата. Ами такава е и политическата тактика ли някаква такава им? Такива бяха заявленията на президента. А и честно казано, за нас протакането на изборите не е добър вариант. Необходими са провеждане на редовни, честни, прозрачни избори, така че народа да се произнесе, да нареди, както се казва, политическите сили, за да се отвори вратата към диалог, към разговор и да се преодолее тази контрапродуктивна политическа конфронтация. Вие представяте ли си избори по време на пандемия? И нямаме гаранция, че нямаме гаранция, че и май месец, примерно, няма да има пандемия. Именно. В тази ситуация можем да зададем въпроса, представяме ли си избори днес или преди няколко седмици в разгара на тази тежка Румъния се проведоха, само че там в Съединените щати се проведоха, само че там допускат и гласуване по пощата, а вие тук спорите за машинното гласуване. Ще трябва много въпроси да се решават. Както се казва, различията са на лице. Трябва да търсим нашия правилен път в тази ситуация. Добре, и като започнахме да си представяме за изборите, вие представяте ли си как ще се явите на тези избори? Сами или ви се услади съюза и отношенията с ГЕРБ? Да, това е въпрос, който се обсъжда. Има различни варианти. Обединени патриоти е формула, която доказа своята жизненост. Постигането на едно коалиционно споразумение за новите избори е вариант. Вариант е и другия подход. Партиите да се явят самостоятелно. Трябва да се мине през разговори в рамките на Обединени патриоти. За вас кой е по-добрият вариант? С ГЕРБ сами? Какво казвате с ГЕРБ? Не разбирам този въпрос. Вие казахте, че има такъв вариант, в който евентуално не се изключва. В рамките на Обединени патриоти. Това е коалицията, с която участвахме в последните избори. НФСБ, ВМРО. Това имате предвид. Аз ви питам за отношенията с ГЕРБ. Има варианти за разширяване на тази коалиция. Има варианти. Не сме коментирали с кого. Говорим за теоретични варианти. Има варианти за самостоятелно участие. Но те първо ще бъдат обсъждани. Някакви знаци от ГЕРБ имате ли в тази посока? Тяхното мнение, евентуално, за бъдещата коалиция? ГЕРБ не са и която да е политическа сила, не са фактор, който да диктува решенията на ВМРО. Добре. Обаче, въпросът е, дали ВМРО не се наложи по отношение на политиката и на ветото, което наложихме на Република Северна Македония. Ако ВМРО не беше в управлението, щеше ли да ни е толкова твърда и категорична позицията? Със сигурност нямаше да бъде толкова твърда и категорична, но трябва да кажа, че това е национално отговорна позиция. И тя не е от вчера, не е от този ден. Президента Първанов на времето беше заявил много официално, мисля, че беше 2007 година, ако не се лъжа, че политиката на безусловна подкрепа на Република Македония е вече в историята. И в този смисъл на поведение Скопие се постара
в последните десетилетия да загуби своя статут на специална държава в политиката на България. Добре, но защо тези условия, които поставихме сега и заради които наложихме ветото, не бяха описани подробно и ясно в договора? Договора беше голям пробив. Първо, ако гледаме в договора, той е асиметричен. България наложи в този договор клаузи, които отговарят на българския национален интерес, и в този договор Скопие се задължи да не повдига въпроса за национално малцинство в България. Преговорният процес обаче към Европейския съюз показа стремежа на управляващите в РСМ, Република Северна Македония, да заобиколят своите двустранни ангажименти и поети договорни ангажименти към България и да игнорират България в преговорния процес. Нещо, което България не може да допусне. Само че, нали знаете какво казват опонентите ви, а включително и германския министър за европейските въпроси Рот, че само това втвърдяване е в ущърб на България. Могат да се подсилят националистическите и популистски сили в региона и, както казва той, така човек сам да се простреля в кръка. Не рискувате ли точно това да направите? Не рискуваме да направим това, защото българската позиция е ясна и точна. Скопие трябва да отговори на три точни въпроса. Първо, правно обвързващо да декларира отказа от македонско малцинство в България. Второ, да приеме вече утвърдените в двустранните отношения формули за езика като норма в преговорния процес, където официалният език на Република Македония трябва да бъде фиксиран. Нещо, което не е прецедент в преговорите в Европейския съюз, а Черна гора го има. И трето, да приеме договора за добросъседство като условие за преговорите и членството в Европейския съюз. Само да или не, приключихме, времето ни изтече. Вървят ли скрити разговори с Скопие? Скрити не знам дали водят, но Скопие се отказа да води всякакви разговори и това господин Заев го декларира, очаквайки промяна в политиката на България. Но господин Бучковски знаем, че ще се заеме с този въпрос и е тук, така че... Добре, благодаря ви много, доцент Милен Михов, за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.